на скоростна. Абе, межди ти. То межди. Значи не е за шестима това. Добре. Защото аз се очудих как може. Защо сме 6 възрастни на това, не разделиха. Точно. Ако си деца, явно може, ама. Да, с деца. 6 деца да ги оставиш тук. Мале, какво е? Мале, гледай какъв облак, гледай какъв дъжд стана за толкова. Го мога сърдика там. Чай, че ще получат паника така. То се вижда цял София. Буквално. Лели е на открито. Ми да. Сериозно ли чак паника така? Абе, мани, това е сложно, ай сега ще се гледай забия там тук. хотел близко се вижда. Межди, благодаря ти много. Трябва да се съплека, станах и тук. Леле. Не, аз ще го снимам тук и утре. Ми давай, снимай. Там стадиона. Само дръж телефона стабилно. Точно, да не го изпускай. Не, аз през таклото ще снимам. Не бе, да не го изпуснеш тук, виждал, че има отворени. Добре, правих се малко. Не, аз нарочно, за да е така просто да се личи, че съм на такова. Това им предвид. В смисъл, ако го снимам така без, няма да се речи кой така клати. Някой се тресе, да. Добре, супер снимки. Межди. То верно, между много яко се плати това. Тук монката само да се премести. Две страхотни снимки, където се вижда нарочно, че е цялото вътре, за да... Чай, ние може да се позволим малко. Ай, сега отивам още по-нагоре. Още малко има. Тук сме най-горе. Това е много яко, да. Не може да се види блока обаче. Да. Сложно с блокираме. Там отсреща Невски. Много хубаво се вижда. Да. Добре. Не мога да цъкна бутона от пот. Добре. И аз някакво гледам да не си пуснем телефона, че падне в някоя дупка и край. Да. Това... Кажете ми, че е за един оборот. Не знам. Сигурно? Чакай, трябва да те завърти малко. Не е за един, за 10 минути. Това са 2 минути, значи 5 оборота. Не знам. Не. Сега бързо отиваме надолу. Какво надолу? Бързо? Вече сме долу. Сега дига скоростта малко. Да. Още ли бе? Още не е стигнало ли? Абе, межди, ще те убия, бе. Аз буквално се бука, не се ебавам. Леле. Спокойно, само не мисля, че горе са развинтени бочета. Спокойно е много добър отговор. Спокойно, бе. Аз още повече